Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Понеже случайно ми попадна добре познатия вече нож камарат на българската фирма Manly, няма как да не му спретна едно бързо представяне. Още повече, конкретната бройка е интересна с това, че така да се каже е учебна, т.е. така върху която се е учил някой от новоназначените служители на фирмата и съответно липсват каквито и да е маркировки, каквито има по принцип на серийните Manly камарат. От собственичката на ножа разбрах, че стоманата на острието е германски аналог на D2. И да, правилно чухте, ножите на жена, която си го беше ползвала така доста грубо и безогледно, както успях лично да се убедя. И от това ползване ножът съответно беше претърпял съответните поражения, които аз се постарах да отстраня, и в момента ножът може да се каже, че е в една отлична работна форма. Въпреки че ножът е сравнително широко разпространен у нас, не успях да открия някакво сравнително читаво представяне на български език и доколкото ми позволява времето, ще се опитам да направя, ако не такова, то поне опит за такова. Естествено, в случая ще разчитам и на вашите коментари и лайкове, за да подкрепите тази ми инициатива. Все пак трябва да подкрепяме българското. И така, ножът е с острие от стомана 1.2379, това е немски аналог на D2, закалено на 59,6 единици по скалата на Rockwell. Материалът на дръжката е G10, като в случая е червено и черно, което излезе в асортимента на фирмата сравнително скоро. Обща дължина на ножа е 205 мм, дължината на острието е 9 см, дебелината в основата на гърба 2,5 мм. Теглото на ножа е 112 грама или с 1 грам повече, отколкото на парамилитарите, което представих преди няколко дни. Заключването, доколкото може да се каже, че има такова, е от типа slip joint. Острието е традиционно равномерно и правилно сведено. На конкретния екземпляр, както казах, то е тренировъчно. Има разни такива дребни дефекти, които е тук може да са и разни надрасквания, разни така малко по-грубо оставени от машините така следи. Това по принцип са някакви дребни дефекти, които не са фатални за ползването. Още повече казах, това не е сериен екземпляр. По-скоро е точно такъв тренировъчен. Така ми беше обяснено, че това е такъв нож, върху който реално новите работи се учат и горе-долу разбират за какво става въпрос. Дължината на острието от 9 см е напълно достатъчна за повечето ежедневни дейности. Има си израз за отваряне с нокът, защото не е предвиден друг вариант за отваряне. На мен лично малко ми липсва насечка на гърба, която да продължи върху ръкохватката за по-удобно силово рязане. По принцип също съм казвал и за модела Peak, на него също му липсва точно ето тук такава насечка. Тук в това отношение мога да кажа, че Spyderco добре се сетили и много правилно се я позиционирали там. Всъщност това е по-интересното, че пък на Патриота си го има такава насечка. Много хора смятат, че Патриота просто е фиксирана версия на камарада и те действително имат доста общи черти. И наистина може да се каже, че има нещо такова. Така, само че сега темата ни е за камарада и няма да обсъждаме другите неща. Еми, както казах, всеки хващал, например, Peak или Peak по принцип. Първият му въпрос е защо няма насечка в началото на гърба по дяволите. И аз, например, точно като хванах камарада, това ми беше също въпрос, защо по дяволите няма тук насечка, като насечка може спокойно да се направи ето тук, както се е направили на Патриота. Това според мен доста би подобрило удобството. И всъщност аз не съм единствения потребител, който иска да види насечка върху ножовете на Manly, по-скоро сгъваемите инверсии. Ръкохватката, както споменах, е с чирени от G10, които имат интересна, нетрадиционна, но напълно удобна текстура, което си е важно за нож, който е практически без гард. Самата ръкохватка, въпреки че изглежда сравнително малка, осигурява доста добра плътност на хвата, което честно казвам не очаквах. Металните линери на ръкохватката са разпробити с цел улекотяване, но могат да ги оптимизират малко, изразите да станат малко по-големи, без да се повлияе по принцип на конструкцията и да намалят още теглото. Даже от Manly са се сетили да заглаждат ръбовете на чирените, от Spyderco още не могат да загрят, че това увеличава комфорта и ползвателите и по-разглезните потребители като мен по принцип биха го оценили доста по-високо. Клипсът е еднопозиционен, стегнат, но добре премислен. Дори от фирмата са сметнали
и да не правят насечка, не знам как, дали ще може да се види, но под, не, няма как да се види, но под самия клипс липсва ето тази насечка, която е тук, следователно ще бъде малко по-благосклонен към ръбовете на панталоните и ще ги разсипва малко по-малко джобовете. Приятен и премислен детайл е подгъването на върха на клипса. Значи, ето може да видите, че той е подгънат напред. Това при, например, при стискане, при хващане, по принцип не убива в дланта, за разлика от, например, CH-а, който, както може да видите, въпреки че имат сравнително еднакви по размер клипсове, тук стърчи без да е завит напред. Съответно, при стискане се усеща малко неприятно в ръката, докато тук това неприятно усещане при стискането го няма. Така, иначе ножът си се разглобява с стандартния 600 грам, който си е от кутията. Тук става само с един размер, докато тези, които са гледали видеото на Пика, ще мисля, че помнят, че там имаше два размера различни 600 грами, за да може да се разглоби модела. Аз лично, например, не разбирам защо не съм сложили еднакви размери тук точно винчета, т.е. за 600 грамите, да, винчета с 600 грами, за да може да се разглобява с един съвсем прост инструмент, без да се налага да има два в комплекта. Както споменах и в началото, заключването като такова по-скоро отсъства, като има механизъм, отваряш и затваряш ножа на етапи, което все пак е някаква защита, но винаги човек следва да си има едно на ум, че това е нож, който не трябва прекалено много да се напряга в определени направления. От двете страни на острието то контактува с линерите с месингови шайби, които би следвало да намалят съпротивлението при отваряне, но тук конкретно усилието идва не толкова от триенето, колкото от самата пружина, която е доста натегната. Значи аз го разглобявах ножа, за да видя какво има вътре и се оказа, че пружината просто си иска доста натягане, за да се отвори, за да може да се постави острието. Сигурно от малки са си мисли някакъв пиниста да става бързо и лесно. Като човек свикнал ейто на такова отваряне, сами разбирате, че отварянето и затварянето на манли просто няма как да ме кефят особено. В началото, като модела Камарат излезе, още така преди няколко години, аз яко ги хранех манли по форумите за това, че са създали нещо, дето е откровенно устаряло. Даже заради сравнително агресивната ми критика от Blade Forum BG ме баннаха, така да се каже, доживотно. Да е жива и здрава майка му в тази връзка на модератора, дето го направи това нещо. В България, т.е. в страната, в която можем да си позволим да носиме големи, тежки, черни, сгъваеми ножове с заключване, просто мали Камарат е някаква абсолютна екзотика и, как да кажа, изостава доста от гонката. Но в същото пък време по света има доста държави с изключително недоклатено оръжейно законодателство, където нормалните хора не могат да носят сгъваеми ножове с едноръчно отваряне и с заключване. Пример за това е Германия. Германия може по принцип да ни бъде за пример в много отношения, само дето по отношение на мигрантите и ножовете абсолютно не може да ни бъде абсолютно никакъв пример. Аз си предпочитам традиционния балкански подход, в който ни е разрешено да си носиме големи, сгъваеми, едноръчно отварящи се ножове с заключване. И така в шеги и закачки стигнахме до заключението на днешното видео. Ножът като цяло е читав, сравнително лек, с нормални размери, качествени материали, добра сглобка, но липсата на едноръчно отваряне, липсата на заключване, странното отваряне и затваряне, откровенно старомодната концепция правят така, че на мен лично не ми допада и не бих си го купил въпреки доброто съотношение цена-качество. Това за мен си един типичен нож за износ, в който естествено няма нищо лошо. Това е продукт за едни държави, в които мъжете не могат да носят нормални ножове. Нещо създадено за конкретна таргет група предвид някакви наложени законови ограничения. Тук е момента да чукаме на дърво, да не ни сполети и нас подобна идиотска законотворческа простотия, която цари из целия Европейски съюз. Специални благодарности на Нели за възможността да представя този нож. С него представените модели на Манли на канала стават общо 4, като другите ревюта на ножове от марката може да гледате в създадения плейлист, линк към който може да откриете в описанието под видеото. Ами, това беше от мен за днес. Не забравяйте да се абонирате, коментирайте, слагайте лайкове, все пак да пак ви приканвам да сложите лайк, все пак за един български продукт. И до скоро виждане!